С решението си втората инстанция изцяло потвърди становището на окръжния съд в Русе, който призна Пламен Петров за виновен. На 20 април 2014 година той умишлено умъртвява 7-годишната си дъщеря Пламена. Убийството е извършено по особено жесток начин. Момиченцето е бито по цялото тяло и според съдебно-медицинската експертиза причина за смъртта е разкъсване на сърдечния мускул. Престъплението е извършено в семейния апартамент в блок Мура в русенския квартал Здравец. Мащехата на детето, Емилия Петрова, е обвинена, че не е направила нищо, за да спре зверството. През цялото време тя е седяла безучастно, наблюдавайки кървавата саморазправа. Наказанието, което е получила, е пробация. Мерките по нея са задължителна регистрация по настоящ адрес за срок от 6 месеца, задължителни периодични посещения при пробационен служител и безвъзмезден труд от 150 часа. Решението подлежи на обжалване в 15-дневен срок пред Върховния касационен съд.